Отново повторям, девойките младше и старше възраст бягат една обиколка. Плюс майсторките. Две обиколки бягат жените. Това е ясно и кратко. Две ли искате? Първо стата! Успешен старт! Записвам си вече. Иванова бега заедно след тях. И... Да, миналия път подвикате, внимавайте сега, финал направо. Тук ви мисля на жълтото, на жълтото, направо, направо, на жълтото черта. Първа, втора, трета. Третата може да дойде тук. Така, това е Силвия Степанова от София, първа в 8-мартовския крос в София, 21 минут, 2009. Първа Силвия Степанова от София. Се запазва на шансовата за купата, третата бяга на 22 мат. Така, третата състезателка, да е тя за третата част. Така, искаме трета. Само майсторите и мъжете бяга две обиколки, всички останали една обиколка. Готови ли сте? Слушайте старта. Готови! Защо си ти бай, а? Готови! Успешен старт! Браво, чета! И так нямате да си бъде класета! Грешката тишина. Много ви молим по класето. Вече са групата на мъжете. Юношите, младши, старши възраст и майсторите. На шеста позиция, първа финишира Валентин Николов. Първият си, първият юноша финишира. Втори юноша, втори ветеран и трети ветеран Павел Николов. Свилен Димитров също участва при докараните, финишира той на много бързо бягате отчета. И това е това чудо. И е подбитки на майстрите тук на професионалните състезатели. Така, втора обиколка вече за пръст от мъжете. Още един от майсторите финишира. Момченце, лакът! Браво, Павел! Лъвшите, визимили ги, така. Първи пак втори. Ние ги се абонирам за второто на места. Няма да ти научим мимика. Браво! Но шапката България заслужаваш. Отново пан първо и второ. Повтаряме при класирането при претенцията до 15 години. Класирането както при на 5 мат. Отново първо и второ место за... Иван Танев и Георги Игнатов от Кръсни София. И така, трети е Радослав Бидов академик. Роберто Боримиров тук ли е? Аз тук, Буршуков не е. Буршуков, това е извиня. На Христос си записал до 15. Аз ми да е 4. Приносираме! Тук! Раси, имаш финиширал човек. Вие, учебци! Вие, тук ли е, финиширали? Години на 300 на 1500-800 метра, спечели и бягането на 2000 метра. Втори представител на Universal и 3 от септември Филип Драгов, който победи в миналото бягане на 3 март. Запазва се шансовете за купата на полосите класа в София 21 век. 3 от миналото 3 март. И един мастер състезател от спорта Академия. Момент да видим. Шанс 1. Съдиите, дайте ли имате? Има достатъчно. Писате на пикто. Има някой, който да не си включва на пиктото? Или наградата?
Остигна, да. Първи петима да се имат се права за награждаването. Финишира още един състезател. Саурът. Един момент. Това е хубав ден, ще го запомните. Браво, браво. Юнак българче. Значи без ръкавици, без шапка болна. Нищо му няма. Това шапка ще го убие. Зорка, Иване, браво момчета. Браво, много съм доволна. Най съм доволна от тази. Нема да ми ходиш, като се погледни ме. Дори веднага се случи на ръкавици. Само ако ми дойдеш без ръкавици. Нема да ми се правиш на хиропиталище, дом, майка и дете. Може и с такива ледени ръце.